Добър ден, започва спортът по нова. Навърх 60 годишния си юбилей, легендата на Левски Наско Сираков направи дарение от 60 000 лева за клуба. В емоционален пост в социалните мрежи голмайстор номер едно на сините благодари на феновете за подкрепата и обяви, че най-големият подарък от съдбата за празника му е, че е начело на Левски в най-тежкия момент за тима в историята.